Поздравът е много специално за Коста от село Бресница, като му желаем много здраве, много щастие, много късмет, много успехи и с коня за 8 бона да е най-напред. Поздрав от неговата прекрасна майка Албена и неговият прекрасен баща Петър. Коня му е 8 бона, къщата 2-3 милиона. Поздрав за Коста, шампиона, той е царя на купона. За Косто шампионо, с мързия конка панамера. Коня му е 8 бона, къщата 2-3 милиона. Поздрав за Косто шампиона, той е царя на купона. Коня му е 8 бона, къщата 2-3 милиона. Поздрав за краля на купона. Жена за милиони, майка баща за трилиони, дечицата само живота, коня по ценен от банкнота. Има жена